То само това ли, човек? От коя страна да гледам, къде всички са така? Тук се бе грозно. Боже. Я гледай тук, гледай той кой. Те са луди, бе. Кой живее в тази къща? Ама аз не мога да ги снимам всичките, човек. Просто малко по-бавно карам. Гледай. Боже, кой е това нещо? Нали имаш някой белия дом си беше направо? Сектирай, човек. Те сме кефът. Бах! Какъв изрод трябва да си направиш така къща? Гледай какви колори. Пита, тук е много корала, виж. Гледай. Боже, това е белия дом, мисля. И тук е една... То ще ти разправям за него, снимай го, после ще разправям. То си е един... Аз не мога да фана цялото човек движение. За тъс даваха по телевизията. То е един